Прекрасната черешова градина на Веско Киров край Шумен може и вас да отбива от пътя, когато сте пътували към морето. Тя е известна и на чуженците, летуващи по нашето Черноморие. От тук всеки може да си купи сладки череши с отлично качество, дори в проблемна година като тази. Многото дъждове удариха лошо овощните градини в района. Не и тази обаче. Нея я пази растителната защита и биостимулатора на Хеминова, България и Румъния. Амалгирол. Това е вълшебната дума за Киров и за многобройните му клиенти. Природният продукт е опазил плодовете от напукване. На него се дължи добрия вид на дърветата. Дори тези от тях, които са били зеленяли, са живнали и сега са отрупани с плод. Сами виждате какво е чудо от плод и от красота. А Веско Киров не може да се нахвали от продуктите на Хеминова, които от няколко години са разковничето на неговия успех. Здравейте! Добре, значи намираме се в черешово насаждение от 100 декара. Аз се казвам Веско Киров и съм собственик и на това черешово насаждение. Градината е създадена преди около 15-16 години. Имаме три основни сорта – Ван, Бинг и Ламберт. Всяка година отглеждаме черешовото насаждение. Има години, които са определено по трудни, като тази. И тогава имаме повече проблеми с качеството на черешите. Година като тази, когато по време на зреене, в рамките на 5 до 6 дена, паднаха над 200 литра вода в това насаждение. И то по време на зрелост на черешите, се очакваше почти над 50-60% да бъде напукана черешата. Но резултатът е много по-различен. Ето случай. Може да се види, не повече от 5 до 10%, не повече, даже някъде и по-малко, което е страхотно като постижение. Една от причините за това е ползването на препарата Амалгирол. Ползвали сме го два пъти през 10 дена с около 500 грама на декар. Ефектът е поразителен. Първо, черешите озреха значително по-рано, което е факт, което ни помогна да започнем да берем по-навреме и да имаме по-добра цена. А от друга страна, успя да задържи черешата да не се пука, което също е значително постижение. Едновременно с това ползваме и всички препарати на Хеминова по схема, които ни гарантират едно добро качество с един великолепен добив. Резултатът е много добър. Едно насъждение, което е от порядъка на 6 на 5, около 32-3 декара на 15-16 година, спокойно берем качествена продукция от около тони 300, тони 400 от декара. Всичко това го дължим на препаратите и на консултацията на Хеминова, като основна функция за това е амалгирола, който ползваме. Значи, ние работим с амалгирол вече около 5 години. Ефектът, който се наблюдава не само върху черешата, върху плода, но определено имаме приръст върху дървета, които по всички положения сме ги изписали, едва ли не са изсъхнали и нямат никакъв приръст. В рамките на 2 години, по схемата, която говорихме, по 500 грама през 10-15 дена, тези дървета направиха приръст ластари от порядъка на 60 до 80 до 1-1,50 метра, което е забележително. Това го наблюдаваме и при плододаващи дървета, които примерно едно дърво от 100-120 кг, което има добив и има приръст от порядъка на около 60-70 см ластари, което е впечатляващо.